Здравейте! Аз съм Светли от Ерцемания и днес ще ви покажа как може да балансирате витло за самолет. В случая съм избрал витло с размер 10 инча с стъпка 4,7. Колкото е по-голямо витлото, толкова е по-лесно да се балансира. По-малките витла изискват по-голяма прецизност, съответно по-трудно се балансират. Какво ни е нужно за целта? Първо, трябва да знаете, че има два вида начини за балансиране. Единият е така наречения бърз начин, който може да направите вън на летището, на полянката, на мястото, където летите. За целта ви е нужен ето този инструмент. Това е ръчен балансър за перки, с който горе-долу може да постигнете добър баланс. Не е идеален, но напълно достатъчен, за да избегнете големите вибрации във вашия модел. Как работи това нещо? Има ос, върху която има два елемента с резба. Сега ще развъртя единия и ще поставя нашето витло. Идеята е тези два конуса да притиснат витлото от двете страни равномерно, за да изглежда все едно, че то е завинтено на мотор и така да получим точката на баланс. Завинтвам балансера, но първото нещо, което ми прави впечатление, че очевидно перката е доста по-голяма като отвор от балансера, съответно трябва да сложим дистанционна втулка. Такава дистанционна втулка идва към самата перка в комплекта, представлява едно от тези две неща. В случая, тъй като аз няма да слагам перката на мотор, ще си избера по-малкото от тях, защото за мен ще бъде по-удобно. Това нещо се слага в самото витло, така, което намалява диаметъра на отвора. По този начин вече, като сложа балансера, ето, перката вече е притисната равномерно и мога да започна с първа стъпка към баланса. Как правим баланс? Използвате или ръката си с два пръста, или някакви два твърди предмета, примерно две ножчета или нещо друго, с което може да видите коя част на перката е по-тежка. Ако забелязвате, тази част се опитва постоянно да слезе надолу, независимо, че се опитвам да променя баланса, като натискам другата. Ето отново. Очевидно, дясната за мен част е по-тежка. Първо, това витло е марка APC. Принципно APC идват много добре балансирани, може би са единствените витла, които имат, почти нямат нужда от баланс или имат много малка нужда от баланс. Различни други марки, като Master Air Screw или пък съвсем незнайни марки от Hobby King, пластмасови витла, идват страшно дебалансирани. Такова витло на вашия модел би разбило лагерите на мотора веднага или още по-лошо би изкъртило мотора още на първия ви полет. Така че е много важно витлото да бъде балансирано. Дори и добре балансирано това витло има нужда от малко настройка и сега ще я направим. Проверяваме отново коя е тежката страна. Така, очевидно, както казахме, е дясната. За целта поставям витлото на масата пред мен, да не забравя коя е страната, и използвам малко изолир бант или някакво дебело тиксо. В случая ще използвам черен изолир бант. Използвам марката Теса, защото според мен е най-добрата, която съм намирал. Малка ножичка. Изрязвам едно малко парченце от изолир банда и това малко парченце го залепяме върху витлото на леката част върху режещия ръб, т.е. атакуващия ръб. Как да разберете кой е атакуващия ръб? Гледате надписа на витлото. Надписът винаги сочи напред към носа на самолета.
Оттам нататък витлото се върти по посока на часовниковата стрелка, съответно атакуващия ръб е този. Идеята на лепенката на атакуващия ръб е в въртенето си тази лепенка да не излети от въздушната струя. По този начин сложена, въздуха постоянно ще я натиска и тя няма как да излети. Залепяме хубаво лепенката и проверяваме отново по същия начин дали имаме баланс. Както виждате, сега очевидно утежнихме тази част за целта. Разлепяме и срязваме маничко. Може би не трябваше да залепяме здраво още първия път. Така лесно ще може да регулираме лепенката. Продължавам с теста. Така, мисля, че балансът е почти готов. Сега съвсем лекичко. Да, може би остана добре. Завъртам перката обратно. Да проверя за всеки случай дали всичко е наред. Тук забелязвам леко утежнение на частта с лепенката. Съвсем леко, може би още малко трябва да отнема. Колко точно лепенка има нужда, зависи от вашето витло. Колко добре е балансирано. Колкото по-дебалансирано, толкова повече по-голяма лепенка трябва да сложите. В случая на мен ми трябва съвсем малко. Така. Ето, остана само това. Проверявам отново. Мисля, че това беше идеалната комбинация. В момента не мърда, така обръщам. И така не мърда. В случая нашето витло е готово за използване. Както казах, това беше бързия начин, който можем да направим на полето, но той далеч не е прецизен. Освен тежестта на лопатките, витлото може да бъде дебалансирано и в самия хъб, т.е. в центъра си. Това балансиране се прави доста по-трудно и за целта ви трябва специален инструмент. Такъв инструмент може да си купите от интернет, като ето този балансър на фирмата Добро. Какво представлява? Две колони, върху които има два алуминиеви диска, които се движат. Тук също. Както виждате, има регулиращи шпилки и от двете страни. По този начин може да изравните разстоянието. И ето тази метална ос с два конуса, която държи пропелера, витлото. Има пружинка малка, която да натиска. Тук няма резба, като на предния балансър. Този инструмент на фирмата Добро е изключително прецизен и може би най-добрия балансър, който аз съм намирал. Преди да си го купя, бях намерил нещо подобно от Hobby King. Доста добре изглеждаш, интересен балансър, с доста екстри, магнитен. Специална ос, която има две магнитчета от двете страни. Би трябвало да е супер прецизен, но качеството на изработка на това нещо е изключително ниско. Двата конуса изобщо, според мен, самите конуси са дебалансирани и се оказа, че това нещо не ми върши работа. Красиво е, ефтино, но освен за поставка, за нищо друго не става. Това нещо купих от интернет на цена около $25. Без доставка, с доставка дойде някъде около 50 лева. Изключително полезен род, може да се използва за перки с всякакви големини. Как работи балансъра? Първото, което трябва да направим, е отново да дебалансираме нашата перка, като извадим лепенката. Готово. Отново имаме небалансирана перка APC. Използваме шпилката на балансера, внимателно отваряме конусите,
слагаме перката. Между другото, тук конусите са с много по-добро качество и няма нужда от въпросната мъничка шайба, която сложихме преди малко. Затова ще извадя, да не ми обърква процеса. Така. Перката е на мястото си, след това имаме пружинка, след нея имаме шайба и след нея имаме гумен уплътнител, което да задържи перката на съответното място. Така. Ето, перката е закрепена, слагаме върху балансера, нека да го обърна към вас, да се вижда по-добре и наблюдаваме резултата. Тук вече, поради финната механика на балансера, изключително точно се вижда фитлото, коя е тежката част. Тя слезе плътно надолу, т.е. леката част остава нагоре. Как да балансираме самото фитло? Пак казах, има няколко начина. На полето може да го направим с лепенки. Аз лично, когато правя постоянен баланс, шлифовам витлото от обратната страна на атакуващия ръб, тази, която е отзад. Обикновено го правя с тънко ножче и отнемам по-малко от материала на витлото. По този начин няма опасност въпросната лепенка да ми изпадне в полет и от витлото отново да се дебалансира. Ще ви покажа как става това след малко. За момента просто ще използвам лепенката отново, за да покажем балансирането. Казахме, слагаме лепенката върху атакуващия ръб. Проверяваме какво се случва с нашето витло. В случая, очевидно, лепенката отежни лопатката и тя слезе плътно надолу. Да, има малко колебание, но лепенката е плътно надолу. Съответно, трябва ни по-малка лепенка. Разлепяме, изрязваме. Понякога парченцето лепенка е твърде малко, което ви трябва за баланс и може да го поставите просто върху горната част на витлото. Ето така. Поставяме отново витлото в балансера и както виждате в момента то е неподвижно. Как може да проверим дали това е идеалната комбинация? Завъртаме го в друга посока и го оставаме така. Както виждате, почти няма колебание, то остава. Завъртаме го отново в друга посока и го оставаме така. По този начин можем да определим дали витлото е с балансиран хъб. Освен нормалното разпределение на тежестта на лява и дясна лопатка, както виждате, трябва витлото, когато го насочите така с лопатката нагоре, да остане по същия начин. Виждате, че остава. И сега с другата лопатка отново нагоре, отново трябва да задържи положение. В момента витлото е идеално балансирано, т.е. на нас не трябваше изключително малко парченце лепенка, за да можем да го балансираме. Тъй като ще ни е трудно да покажем как се прави баланс на хъба, сега ще намеря друго витло, с което да направя демонстрация.